Родени са били изоставени от майките си в университетската болница в Пловдив. В първия случай жената е избягала 5 часа след появата на сина си Илия на бял свят. Момченцето е шестата и рожба. Шеста поред на първата майка. Другото детенце, изоставено бебе, се казва Златка. Недоносено е, това е с тегло само 1,5 кг. Благодаря Бекриев, сега ще включим от неонатологията. Там са и лекарите, и двете деца. И Благо ще припомни каква е процедурата, когато едно дете е изоставено по начина, по който е изоставено. Може ли някой да го усиновява, приемна грижа, семейство и така нататък, да не стои там? Добро утро! Добро утро от Пловдив! Двете изоставени бебета са в добро здравословно състояние и в момента са настанени в отделението по неонатология на университетска болница Пловдив. Едното, както казахте вие, е момченце, другото е момиченце и за тях от известно време се грижат лекарите, защото няма кой. Изоставени са от майките им. Подробностите сега от началникът на отделението, доктор Диана Аргирова. Добро утро! Добро утро. Това са в момента двете ни изоставени деца. Мога да си похваля, че наистина са здравички. Това, което е до мен, е момиченцето Златка. Буквално утре тя ще отиде в приемно семейство. Напълно възможно е вече отглеждането и в дома, защото тя е недоносено дете в риск. А другото дете ще бъде настанено, може би, през другата седмица. То също е здравичко и за него също има вече приемно семейство. Как пристигна Златка? Откъде? Златка е родена в Първомай недоносена и след това в това отделение тя се доотглежда горе-долу почти месец, докато достигне някакви килограми и здравословно състояние, за да може да отиде в приемно семейство. Била е първоначално в кувьоз? Да, била е в кувьоз, хранена е със сонда, всички неща, които са за недоносени деца неизбежни, но в момента тя е абсолютно здрава и профилактирана за всичките, със всички прегледи, които се полагат на едно недоносено дете. Ясно ли коя е майката и дали от тогава до сега тя или някой пък от роднините е дошъл да потърси детето? Специално при нея нямаме никакъв контакт с родителите, защото тя е родила в друг родилен дом и ние просто дори не сме видяли майката. При нас е дошла с такава заявка. Не, никой никога не се е появявал. При нас е дошла с такава заявка, че тя е изоставено дете и ние сме започнали още в самото начало да приготвяме документи за... Историята на Илия. Той как беше изоставен? Историята на Илия е, че майката буквално 5 часа след като роди и гледайки ме в очите, че няма да избяга, си тръгна и изостави детето. Това се случи, той е роден на 21-ви, значи тя избяга на 21-ви. От този момент до сега ние нямаме никакъв контакт и разбира се сме предали детето също на отдел за крила на детето, при което има вече заявено желание за изоставяне и на Илия. Това първите изоставени деца ли са от началото на годината тук във вашия родилен дом? И какво най-често обясняват майките, когато си тръгват и ги изоставят? Не, това по статистика са ни Илия ни е 19-то дете за годината. Всички тези деца се изоставят по различни причини. Има такива социални причини. Нежелана бременност, родено дете. Никой не ги иска, майка, родилка с бебе в къщи. Но не е бедността причината. Друга причина са малформациите. Общо взето това са двете най-непланирани бременности с увреждания. Това са причините. Каква ще бъде съдбата на двете изоставени деца? Въпросът ми сега е към директора на дирекция социално подпомагане Пловдив, Надя Танева. Добро утро! Добро утро! Както и каза доктор Аргирова, за двете деца вече има приемни семейства, като Златка буквално утре ще бъде настанена, а момченцето ще бъде настанено следващата седмица, когато то е изписано, но сме в готовност за настаняване в приемни семейства. Потърсихте ли и двете семейства? Говорихте ли с родителите? Да, за Златка вече има подписана декларация от биологичната майка с съгласие за пълно усиновяване. За момченцето родителите не го желаят в разговор, проведен с нас, като те казаха, че също ще подпишат декларация за пълно усиновяване. След настаняването в приемните семейства предстои на отдел за крила на детето вписването им в регистъра за усиновяване. Или е шесто дете. Какви условия отглеждат и останалите си?
Големите две деца живеят с техния биологичен баща, не са при майката. Останалите деца живеят в доста занемарени социални условия, така че те не са на територията на Пловдив. Колегите в съответната община ще поемат случай, ще работят останалите деца. И тъй като сме на тема с изоставени деца, колко са те от началото на годината до сега в целия град? В целия град са 32. 28 от тях са настанени в приемни семейства, а 3 от тях, родителите им, майките, са преценили, че променят решението си следствие на нашата работа с тях и се ги отглеждат в момента, разбира се, на наше наблюдение, за да не се стигне отново до изоставяне. Благодаря ви. Както разбрахте, още утре Златка ще отиде при новото си семейство. Надеждата е Илия в навечерието на Коледа също да намери своите нови родители, за да може да расте щастливо и весело, като всички останали деца. Дай Боже тези дечица да имат много хубав живот. И по-хубави семейства от тия, от които произхождат, с повече обич и грижа за тях и за Златка. Разбирам, че нещата към приемното семейство сега вървят добре. И Илия, дай Боже също да... е на път да си намери дом. Благодарим на Благой Бекриев. Продължавам.